През последните седмици няколко основни теми предизвикаха силни турбуленции в земеделския бранш и сблъсък на мнения. По тези теми, които са пряко икономически, ще си говорим с Димитър Събев, който е доктор по икономика, университетски преподавател и журналист на Свободна практика. Здравейте! Нека да започнем от темата за плана за възстановяване и устойчивост, по повод на който се сблъскаха много сериозно мнения на земеделци от бранша. Защо трябваше да отпадне напояването от този план? Беше ли това грешка? Може ли да се предотврати? Какво следва сега от тук нататък? Доколкото мога да дам мнение по въпроса, плана за възстановяване и устойчивост е замислен именно като план за устойчивост. Неговото прилагане би следвало да доведе до определени резултати в Европейския съюз и тези резултати трябва да бъдат свързани с прехода към нисковъглеродна, зелена икономика, към едно цифрово общество, основано на технологиите и на модерния начин на виждане на нещата. То трябва да бъде зелено. Това бъдеще, което... Защо нямаше напояването място там? Фонда. Сега, напояването при цялата му важност и значимост за националната икономика, то е един специфичен процес, една специфична, много сложна дейност, много комплексна, с много комплексни последици, която не попада точно в границите на изискванията, които Европейската комисия постави, въвеждайки механизма за възстановяване и устойчивост. В този смисъл аз не мога да хвърля камък по управленците, които решиха да премахнат напояването оттам. Въпросът обаче, нали, ще отида няколко крачки по-напред с това. Целият шум, който се създаде първо при включването на напояването, после при изключването му, е една много добра предпоставка в непосредствено бъдеще, много бързо, още сега в момента в работен режим, да започне да се мисли за една по-мащабна кампания за напояване, национална или регионална. Защото, доколкото съм запознат, за напоителните съоръжения имаше заделение някъде около 3-400 милиона лева в този план. Която сума е значителна, но тя не решава проблемите. Тя така или иначе ще доведе, оправи някои регионални различия, но тя няма да реши цялото нещо. За сравнение, Гърция, която е много по-напред от нас в напояването, според информацията, която имам, е заделила суми в порядъка на милиард, от които 200 милиона са финансирането по плана за възстановяване и устойчивост. Така информация имам аз. От една страна е малкият мащаб, който България ще вложи. Вижте, някои неща могат да се решат просто с достатъчно количество пари. Ако от самото начало не се отделят достатъчно количество пари, няма да се решат тия проблеми. Напояването е едно такова. Има други форми за финансиране и те не са задължително изцяло частни, те са публично-частни. Като говоря публично-частни, имам предвид, че частният капитал действително трябва да участва. Самите производители трябва да участват със своите пари, със своите средства там, за да бъдат лично заинтересовани от ефективността на тая дейност. По отношение на Калифорния имаме един сух климат, твърде субтропически, и една възможност за производство на плодове и зеленчуци, на продукти с висока добавена стойност, само заради напояването. И аз бих така посъветвал както земеделците, самите представители на земеделците, така и представителите на Министерството да проучат международния опит, преди да говорим за даване на пари за напояване. Какво ще правим? Ще продължим предишната система на държавното дружество, нали, което знаем в какво тежко състояние и в какви неизяснено какво има зад гърба си, или пък ще минем по изцяло нова система. Аз смятам, че има едни предварителни проучвания и разговори, които трябва да се произведат, преди да тръгнем към напояването. Но твърдо казвам, че напояването трябва да бъде в един средно и краткосрочен период от 1-3 години, нещо върху което държавата да работи, нещо, което държавата да осъществи, да помогне да се осъществи от заинтересуваните субекти, администрацията на държавата. Реално напояването ще става все по-необходимо и предвид климатичните промени. Но това да се изгради чисто нова инфраструктура не е ли по-ресурсоемко и времеемко, отколкото да се рехабилитира старата, която вече на места е налична, но неизползваема?
Абсолютно сте прави. Сега като гледах, че нищо от старото работещо не трябва да бъде хвърлено на буклука. Именно за това казах, че е нужно да имаме една картина, да имаме, как да ви кажа, едно изследване, общо изследване на потенциала за напояване и на капацитета за напояване. Един документ, който да бъде изготвен така за достатъчно научна аргументация, той може да бъде свършен, ако се работи бързо, за 3 месеца и на тази база да видим къде най-висока ефективност ще получим с средствата, които ще вложим в това. Отново свързано с напояването, стратегическия план в момента продължава да се разработва за следващия програмен период на общата селскостопанска политика. Как може там да бъдат издействани допълнителни средства за напояване? И въобще, какво се случва с този стратегически план? Сега върви някакво негово преработване, а сроковете текат. До края на годината той трябва да е готов, за да заявим нашите позиции пред комисията. Смятате ли, че това време ще е достатъчно? Нека да си поговорим за това. В изготвянето на националните политики много голяма роля трябва да играят. Да продължи активизацията им, да просто да повлияят на това, което се разработва. Доколко, какви механизми могат да се направят за създаване на една напоителна система, със сигурност могат да бъдат намерени, ако по втори стълб той, ако действително се престъпи не към една мащабна шапка, нали, на старата напоителна система, към множество регионални подразделения, работейки по такъв начин, предполагам, че ще може да се приложи по-гъвкав подход за намиране на финансиране на проекти, които няма да бъдат някакви стряскащи суми като така един, а един множество по-малки проекти, като и то като съфинансиране. Относно сдружаването и закона за браншовите организации, който толкова години не е актуализиран, какво трябва да се направи в тази посока и защо всъщност е толкова ключово значението на сдружаването и кооперирането между земеделските производители? Изключително важно е да се отключи този потенциал, който България е бил жив. Личните ми наблюдения отново от Калифорния говорят, че много от предприятията там, предприятията за бадеми, предприятията за стафиди, в смисъл, производството е организирано от множество фермери, които са обединени от кооператив, но той кооператив ни регламентира тяхното производство. Той е маркетингов кооператив, един модерен. Същият модел видях в Гърция, в планинска Гърция, в планината Пелион. Едно малко село с кооператив от маркетингов тип успява да продаде ябълкова продукция за 7 милиона евро и така всички живеят там богато. Ето такива примери трябва да изучаваме по света и да ги предлагаме в България. Законодателната рамка трябва да бъде поставена така, че държавата да не дига ръце да казва, ама те да се кооперират сами, нито пък да е втисната. Това е най-голямата тънкост на държавното управление. Хем да побутваш, да ръчкваш, но без да си слагаш ръцете отгоре. Това се е постигнато в редица страни в света. Мисля, че това е добра практика, към която трябва да се стреми българското управление. Как на практика може да се стимулират земеделските производители да се кооперират? Много от тях не поддържат еднакви становища по различни въпроси. Да, но когато те са сравнително еднакви по размера си и когато една обща структура им помага да реализират продукцията си по-добре, както на вътрешния, така на международния пазар, да преговарят за по-добри цени с търговските вериги, с снабдителите. Когато съществува една такава структура, личният интерес ще помогне да се изгладят много от конкретните различия. Въпросът е, че тук не трябва да има абсолютно еднакво равенство между производителите. Те работят на пазарен принцип. Те си имат една обща структура, която, защото когато една търговска верига, примерно, борави с обороти от стотици милиони и милиарди, а той един малък произвежда за 50 хиляди или 100 хиляди лева, неравнопоставени са. Те трябва да имат някаква обща структура, която да ги представлява отпред. Икономическата логика говори за това. Това беше Димитър Събев с експертна позиция по основните теми, които вълнуват земеделския бранш. Останете с нас.